как да не се съгласите, че един от най-уникалните комплименти, които може да получите, това е, че миришете хубаво. Някой минава покрай вас и ви казва: извинявай, обаче какъв парфюм използваш? Миришеш брутално. Напоследък имам наистина обсесия към този парфюм, но искам да ви предупредя, че ако не обичате да ви спират непознати хора по улицата, просто не го взимайте. Не го купувайте, защото пръскайки се с това нещо, аз ви гарантирам нови запознанства. Тази прекрасна магия в това сладко шишенце всъщност е дюб на Lancôme La Vie est Belle. Може би повечето от вас са го усещали, невероятен парфюм, но ако трябва да бъда искрена, този е с доста по-голяма издръжливост, поне на моята кожа. Искам да ви кажа, че съм получавала безкрайно много комплименти с него, дори след часове носене, дори след физическа активност. Ароматът е изключително класен, изключително интересен. В началото се разгръща свежестта на бергамот, розов пипер, шафран. След едно определено време започва да се прокрадва завладяващ аромат на мускус, на жасмин, на хавойна, просто нещо наистина уникално. Много ми се иска просто да го усетите, просто да го помиришете. Магия. Здобивам се с това бижу от сайта на Parfums from Dubai. Имате физически магазин, който е в центъра на София, на улица Пиротска 54. Може да отидете и да разгледате просто за какви невероятни аромати става въпрос, на много по-изгодни цени, отколкото дори си мислите.